Ще започвам големите промени в апартамента. Тук спомени си взимах от някои хора, които живееха в блока. Дойм на ума да ви задам един въпрос. Понеже от много време се замислям за някои неща и идеи, искам да ви задам един въпрос. Според вас, какво е нужно според вашата гледна точка да се оправи България? Защото аз имам 7-те идеи. Обаче тези идеи, те трябва да станат чрез вас, хората. Вие да се промените във вашето ежедневие, за да се променим и ние. Нали, де-факто, които, нали, по-обикновените в кавички граждани. Но тъй като аз мисля, че не съм чак от обикновените граждани, защото съм дал принос за някои идеи за града, постоянно давам идеи тук и там. Само и само нещата да се променят. И зато и от вас искам следното мнение да ми дадете в коментарите. Ако такова, след като видеото приключи, или тук ще видя сега как ще включа, ще нагласа някой работи, защото той ми 7 или 8 тест видео, деца казва. И искам да разбера дали наистина моите идеи ще бъдат посрещнати добре. Зато и просто го казвам, защото искам да покажа някои неща, които са задължителни за